Здравейте хора и добре дошли в новото видео, където ще снимаме и играем на Патка, част 2, сезон 1. Да. Аз мислех, че снимам още от преди малко от дне и просто плувах малко с лодка и намерих такова кораб. И ще се отдам. Да, продължаваме да снимаме с нашите гениални хора. Все още абсолютно никой друг не е намерил време да влезе в този сървър. Имам чувство, че ще останем само тримата. Но няма да е зле. Имам чувство, че нямаш приятели. Добре. Фащам от Тумура, купая вече сиро 500 блока напред е само Аз плувам абсолютно същото време. Такова. Не мога да говоря. Имам чувство, че плувам инфинити тук. Намерих такива умрели. Стига си умирал, бе! Не мога да... Прекалено е високо и не мога да взема. Къде си? О, магане! Лодката ми! Знаеш какво, започвам от начало. Немайте. Човек, Ще снима видео. бах ти хубавия делфин. Някакъв рандом делфин са поели и ми помогна да живея. Чакай малко, аз не минах ли от тука, бе? Абе, брат, не съм намерил и една руда и една пещера, нито нищо и купая вече 1000 блока, бе. Буквално го казах и пред мен е точно диаманти, брат. Стига, бе! 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не ми кай, че... Отново джунгла. Аз... не... Акация... Че ти ще бъдем до телепортиране, бе. Не! Защо? Защо, че? За да се телепортираме. Чай, можеш ли те малко? Добре. Какво? Не бе да се ослушам дали има пещера наоколо. Окей. Аз обикалям в бая му цветя. Моля те телепорти. Няма да телепортирам никъде! Аре, включи телепортирането е. Не! Защо? Сприте са и двамата. Защото съм на 4000 блока от спауна и ти сигурно на другия край на 4000 блока. Еш кога ще се намерим? По принцип е така. Добре. Така, върнах се. В момента вече съм оператор, защото тези хора не ме оставят да чешат. Жал телепортирам, където съм умрял. Мен има Това телеп... няма да стане, къде си умрял. Добре, става. Почваш от начало. Здравей. Здрасти. Знаеш, знаеш, Не имах и 23 дни. Ми оправи се. Абе, стоп, метнах ти диаманти, вече не може. Чай, какво? Не Не! на тебе, не на тебе, хуй. Ама вече не може да ни купи, отказах. Чакай, не ги би! Не би Пепа Пиго, Запали ги, тогава ги би. Нямам запалка. Нямам флинт. Мога. Окей, аз продължавам да пътувам на някъде. Аз горя живи прасенца. Ивайла, знаеш кой е бил най-болезният начин да умреш? Кажи. Едно време разбере преди към 1000 години, най-голямото наказание е било буквално да те белят докато умреш. Хора, добре дошли в новото видео на Duck Washers, където днес ще научите много любопитни факти за човешкото тяло. Ивайло? Да. Знаеш ли, че в Япония има един начин, където всяка секунда са им капвали вода на главата и така не са можели да заспят и от умора са умирали. Това е гадно. Горките хора. Горките хора. Горките сопчета. Сигурно изобщо не са се го били заслужили. Вижте сега, никой да не ме вини за това, което ще направя. Някой иска ли желязна броня? Аз. На мен не ми трябва.
Идва да телепортираме до... А! А, Б, Г, З. Сус. Аз Добре, сме да ке връщай. кара. А, Бабага. окей, ще е цимбу караташа. Не искаш да знаеш какво казах. Е, Повярвай ми, наистина не искам. Легла имате ли? Не. Ми Да. аз имам 12. Не, нямам. Къде я идам бронята? Аз имам 12 Мене. вълна. В мене. Къде? Еми, на света съм някъде. Координати. Съществуват. На. Че, като се счита инвентара тогава. Дай му букуците, може да му трябва. Еми, добре. Кушар. Вие О. гледате ли да кое шарс? Кой... Щяка, кой не го гледа? Да кушар. Ами нищо не ми е маловажно, телепортирай го то от мене. Брат, само един път, общо 2 пъти в този сериал ще телепортирам някой до... Телепортираш или няма да се звучиш като госпожата ми по физика и телепортирай мъкни. Не! Ще видим дали ще е не като двамата лещи ми и нямаш Ааа! с кой да играеш. Бедняк. Чай, как се Айде казваш? телепортирай, Как бе. се казваше? Чай. Женърки. Значи, Благодаря. чакай малко, чакай, знай всичко, което не ми трябва да не. Благодаря. Хора, съжалявам, че читвам. Че читвам, изнасилват ма. А не читване, бе. Буклуците е един със съкровището на друг. Буквално. По принцип. Но ма кефи някой като влезе в спална, колко ще трябва да върви да стигне до там, докъде сме си направили база. Да се оправя. Той, ако прави видео, ще каже здравейте, днес ще Ще... вървя половин час до приятелите си. Нека Какъв да- половин час, бе? Ние снимаме от 3 часа, бе. Ко ми хапи, бе? Зомби. Какво? Взели такова с трип чили. Ко ми хапи, бе? Зомби. Аз събрам чиличките пък. Искам вече да правим къща, бе. Еми и аз сам, дето не може да намерим село. Да. Аз не мога да спра да умирам. Това не е нещо неочаквано. На някой трябва да му келп. Не. И аз така мисля. Аз продам тук. Защо ти... На кой му трябва келп? Само ако правим водни работи. Ама за кой не са? Ватър. Ако намеря село, веднага изобщо не им показа, селвам са и какво се стане? Имам 2 празни кошера, един с 3 пчели, един с 2. С 2 пчели. С 2 пчели, добре. Бият ме! Бият ме! Ивайло направи на всичките на Ocean Monument. Какво? Ocean Monument. Ocean Monument. Ти сигурно вървиш точно там, където аз дойдох. Да се сложили такова, бе, шейдър. Окей, в смисъл. Допълно ще ми гръмни компа. Ами, тогава ще Ама, хода... Аз знаеш ли, че нямам шейдър за 1.21, да уча да се изтегля. Еми, Ама има един лек проблем, не помня как. как? Беше от CurseForge, от Google. Ама като го изтеглих, какво го Намерих- правих? Намерих лава пол. Знаеш Не, какво? сетих се как се слагаше. Ще се направя такова. Намеря ли за мен и учам с тегля шейдър. Ще се Да ми направя... гръмни компа. Ще се направя портал. Абе, камето порта. Абе, замерят на Страйдън да е. Верно ли? Аре, убито с трайданта може да дропне. Вой. Брат, намерих шипрек и вратата е оставена отворена и вътре в тази отворена врата за дишане имаше крипър. Какво? Чай, май се правиш ей така. Не! Усрах лава. Крипъра ме е гръмна лодката. Брат, аз верно съм много тъва. Не!
Защо? И сега това трябва да го копая. Челото и се огъна. Още един Ocean Monument. Оля! Аз се щупих тази помия, де тя направих преди малко. Аз паднах морство от 1000 купи на 950. Еми, Депресия. да. Ана, Долфин ме правише направо Няма фъс. creeper. Благодаря, че щупи дърво. Какво се случва, човек? Гледай го Ивайло сопа. А! Бе! Умрям! Човек, защо не мога да направим портал, Защото си един голям соп. Аз не мога да щупя едно дърво. Тебе всички те знаят. И аз се усрах тотално лапо. Ома гъд, човек, не мога да се дишам, Не мога да съдишам. Окей. Така е. Да, гледай го, това е спиднат. Пах, човек, не мога да направим портал. Като бях 7-ми клас, един приятел каза на господина пържен картоф и го изгониха от часа. Какво? Руин портал. Изпрали да намирам всичко, бе. Всичко намирам, ама не и код трябва. Аз суша не мога да намеря, бе, брат. Верно ли? Да. Аз съм на суша. И вече не съм. Аз на твоята суша не искам, тя мириш. Какво? О, такова руин с удавници. Не умира, бе, от... То обаче не се е спрял. Я виж колко умирания има. Ще е руин портал. Шипрек. Аз намерих руин портал. Аз за всеки 30 блока намирам нещо, бе, брат. Ама не е това, което трябва. Имам обсидиан. Внимавайте какво правите, имам обсидиан и не мога да страх да го използвам. Опо се Емералда, как се казваш това е? Смитинг темплейт. Вела, може ли да видиш колко умиране има? По-късно. Не е сега момента. Сега не трябва да умрам. Той ти като цяло не трябва да умреш, ама. По принцип да. Следващия сезон ще бъде хардкор. Следващия сезон аз ще забравя, че съществуваш. Какво? Ивайло, следващия сезон за мен ще трае 2 минути. Да, между другото, и аз така мисля. Намерих такова на удавени педерасти. Опа, Трайдант! Ако ми го дропне, ще му дам... Ще му даде живот ли? Не, ще му дам един голям меч. Вой, помислих, че ще кажеш нещо много не такова. Не знам как се цензурира. Неподходящо. Точно. Брат, ще умра от Трайдант педераст. Убих го! Вой! Лайното ми направо се върна в газа. То защо е бил навън? Брат, замерим с 15 Трайданта, то педераст. Не, паякаш. Заради паякаш умра. Ако пак умреш, не знам вече. Не, бия с Айрон Голем и един паяк ма бутна. Ама аз ти казвам, че ако умреш, много ще се смея. Направо ще прави ха-ха-ха. Направо да. Къде са другите топове, бе? И аз се чуя. Земя! Паднах тук морска болест. Сериозно намерих земя и земята е джунгла. Обаче ти вероятно се движиш в точно обратната посока. Аз намерих тикви, това означава, че може да има село. Това не означава, че може да има село. Буквално означава, че може да има село. Това всеки един Минекрафтър го знае. Не, това си истина, което го знае това, което даже не е вярно. Вярно е! Кой ти го казва? Дупка! Пещера! Кой ти го казва? Слави Клучара? Не. Емералд. Айде беги. Умрах! Слави от Помага човек. The Smashers. Не, Слави от БГ. Айде БГ и Слави на Clash Arts трябва да правят колаборация, брат. Слави от БГ. Как се казва цялото име на Слави? Панайотов не беше ли? Не бе, Той е Панайотов, смисъл, да. как на Сашо може да каже, как на Александра може да каже Сашо? Слави, какво му е цялото име на Слави? Славян. Славейко. На един приятел майка му така Людмила. Какво? Не трябва.
Людмила, на Любо. Верно ли? Да. Уау. Дупка! Като на майката на Иво. Ще се насъра. Намерих майншафт. Намерих Да, майката. Диаманти! Ивайло, няма да Диаманти! се очудя, ако ми кажеш след малко, че с фул недарек имаш тук. Е, Аз сега убивам Айран Голем с хляб. Мале, каква дълбока дупка. Спри! Стоп! Какво? Стоп ит! Ивайло има тук такова, такъв е, оня черния е, такова има. Ендермен? Уордан? Не е другия черен, дато. Уордан? Уау. Да, обаче не сети ми от самото ния бог. Е, Ивайло, телепортирай се от мен да направиш портал при някакъв много голям лапол съм. Ма- Ам, брат, намерих диаманти. и аз. Аз съм Вече в майн... аз малко ще спал на Лордана. Аз съм на майншафт на нивото за диаманти, брат. Никакъв шанс да се телепортирам при тебе. От тук ще излезна с 2 стака диаманти. Поне искам някой да ми каже как се прави портал от лава пул. Много е лесно. Затова Добре, го кажи ми. страх преди малко. Така, трябва да направиш Г форма на някакво такова, да пуснеш вода и да правиш такова. It's easy to say, but hard to do. Буквално. Какво? Оф, те трябваше да в TikTok, че да гледам ли, бе. Верно ли? Не спрям да намерям диаманти, бе. Хляб! Обага човек, хляб! И релси. Те релси, между другото, ще трябва, ако ще правя бридър ферма. Аз ще правя. Бавни студио. Не, аз ще направя. Не, аз ще направя. Винаги я правя, аз тъй, че те не искам. Аз ще направя. Ще направя в мазето. Бавни студио. Ще се направя катакомби. Да, между другото, трябва да се прекръсте канала на Бавни Студио. Ако това видео събере 10 лайка, канала ми вече ще бъде Бавни Студио. Аз ще дам дислайк. И аз, Какво? Защо? Хората Без с които канала. снимам. Какво? 10 канала. Да ти го... Как така да ти го дам, бе? Името какво ти е, бе? Името. Чакай, ще умра от два... От 2 зомбита, брат! Ще умра от 2 зомбита! Добре, убих. Гъмпал. Ох, едно време колко бях добър на Бедварс. Ти са не си. Не знам, не съм играл, трябва да видя. Но Макив, как казваш, едно време все едно е било преди 4 години. Беше преди година и половина, сигурно. Каква година и половина последно бяхме играли лятото, е? Аз като чуя едно време си мисля преди Да, бе! Ко? Голяма пещера с голям лава, по който няма да осера. И аз това и сега намерих. Чай, трябва да съм водичка. Аз не се спищах като гей. Да, ти не се изпиш чакат гей, ти си гей. Ми мяташ шибаните ти топки, бе, гасни си, ко се гъсни си, бе. Защо ме замеряте с топки, бе? Поне не са черни. Stop showering me with balls. Това със ли беше? Аз тотално забрах между другото как се прави портал. Аз вече знам. Абе да ти еба гаста издава звука на котката, бе. Вой колко много диаманти има тук, човек. Чай, първо ще ги събавам. Пич! То крипър ми наби 7 сърца! Ха-ха-ха-ха-ха. После ще ми върнеш морковите, нали така? Те са в това, те са в Мишо. Какво? Кочо. Ма Михаил умря 10 пъти, той ги е изгубил! Ем. Е, Ма аз имам моркови в мене. Имаш? Да. Добре, ще ми ги дадеш. Не. Няма не. Има не. Няма. Оче. Стоп. Няма не! Има само... Брат! Твоите гостове мъркат. Така правят. Гаста се разсърди, вика. Къде си, гъсчинта, виждам, е?
Стига мърка, бе. Аз забравих, че нямам запалка. Бот. Сега трябва да търся гравел. Аре, няма ли някъде тук гравел, бе? Ти Аре, каза, бе, че имаш флинт. нямам флинт. Ти веднъж ти преди един час каза, че имаш. Не, казах, че нямам флинт. Имаш преди един час. Казах тогава, че нямам. Много добре се спомням Тогава- даже за какво става въпрос. Казах, че нямам. Тогава каза, че имаш. Казах, че нямам, ти просто си глух. Що кажеш? Окей. Гравел. Добре, от сняг минахме на Сол Санд и от то Сол Санд не мисля, че някой вече се измъкне. Това е... По принцип не е хубаво. Вой, човек, тук имам много диаманти. Сам дет на мен в момента ми трябва соусан, за да видя поне. Какъв спаун? Какъв соусан, бе? Колкото и диаманти да намериш, ако нямаш дърво, за нищо не стават. Пич, стига, бе, верно ли, бе? Има се обикалям, събирам си... Окей, аз По-калени. най-накрая си на... Фул голден скелет. Окей, инвентара ми е пълен с бакуци, между другото. Имам врата. Имам някакви врати, имам всякакви работи, които даже им трябва. Лявате ли? Ох, най-накрая влизам в недъра. Не, аз се знам. Гледай го, бе! Гледай го гаста как ма гледа, бе! Гледай го, бе! Бах ти гадните гастове, че го не... Абе, що не се телепортираш до мене, бе? Не, защото искам да се събера диамантите. Аз просто влезнах сам да видя. Поне спална хубав ли? Отвратителен. Между другото се спалнах в малка част от Недарак. Отляво беше то гадния баям, отдясно беше Соусанд. Мгм. И Велчи, каква ферма каза, че искаше да направи? Ако спрат да ме засилват вилджери, ще ти кажа. Там с енчантите. Бридър ферма. Са вика. Къде се казва с енчантите? Книгите. Какво да правят вилджерите? Какво викаш? Какво да правили вилджерите? С какво са правят вилджерите ли? Не тебе, какво да правили вилджерите? Зомби вилджер. Не, сега каза нещо, че ще правят вилджерите. Какво да правят? Една думичка каза, я го повтори. Шата банда. Нямаш топки. То сезон за нещо ще стане. Аре, им шоу, няма да влизат другите хора. Абе, то газ само прави. Пастилката. А какво искаш да прави? Грррр! Искам да се науча да пее Лили Иванова. Ако се науча да пее Лили Иванова, аз никога през живота си няма да убивам повече газ. Чак, брат, добре, че съм играл Bedwars и мога да кочвам, иначе до сега ще да съм изгорял в лава. Окей. Вече имам 43 диаманта. Бриджвам върху лава. Окей. Чай, как? Защо? Върху лава, да ти бриджваш на лавата. Вай, аз умрях! Ама Ивайло, нали каза, че ще правиш фермата с книгите? Това не С е, енчантните книги. това не е ферма. Вай, не, това не е добре, Ама- това не е добре, това Ама не е нали добре. каза, че ти ще го правиш? То Аз тази вечер направих почти. Иво, помниш ли в едния сервер, това бях Стига, направил много? бе!
Майко. Направо, чакай. Хора, върнах се след като умрях и трябваше да обикалям 2 часа и половина, докато се стигна до айтемите. Аз трябваше да си взема златния ябълка, иначе бях в груп. Хора, това ще бъде от днешния епизод. Да не се развихме много, просто умряхме, загубихме си половината айтем всичките. И да, това е. 5 минути. Peace out. Peace out, да. Ай, чао.